Jones. Здравейте и добре дошли в Майнкрафт, аз съм Габо от Gabo Gamer TV. И реших да подсъкам малко Майнкрафт. Jump map. Don't trust the floor. Не докосвам пода. Значи правилата са, че е синглплеер, то няма как да е мултиплеер. Command box allowed, game mode, бахте game мода. Difficult peaceful, peaceful. You may have to use the floor to your right. Render distance 10. Добре. Така. Тук беше елементарно да се помисли, че така. Добре, това беше... Shit, мислех, че умирам. Don't trust. Добре, какво става днеска? Днеска скачам повече. И... ще остава отворена да не се мъча. Чакай, не ме хвана. Shit. Преди беше полей. Поне аз така го виждам на клипове. Това е много добър, бе. Явно не знам как да го играя. Само тук ли? Но кучена там няма да скочи тук и колко е. От тук обаче... Там... Ще мога ли да скочи? Да не го тествам. Ако успея да уми... Не, да той няма успея. Много на високо. Така, от тук на лампичките стигаме до чекпоинт. Окей, но сега е доста лесно. Не знам, обаче първите две, когато умрях, нещо спейса са пречупи. Така, доста лесно. Каза обаче мапа. Само ще играем втората част. Е лесен. Така, то скоп малко. Добре, така си признавам, че се изложих. След толкова добри старания и играния. Веднъж някъде да падна. То не беше по-знако трудно, но пак 4 блока са си... Сериозно ли, почва сега да вали. Не валиш когато трябва, но и вали точно сега. Ще го правим. Това не е чит. Това не е чит, аз просто искам всичко да се времето да се как трябва. Да ни кажете, че е чит. Просто сменям времето. Да бъде нощ, окей, ма да вали просто тъпо. То явно така е направено, ама... Добре, тук трябва да го скочим. Добре. Сега всичко минам. Там трябва да стъпим. Значи ако скочи и го забук... Шит.
тук. Невъзможно е. Аз спърна на пауза, защото някой си помисли, че читвам. Скоро ще го минали. Направо вече ми уби душата. Да, минах най-трудното, беше и той да помислим. Обаче има едни ютубъри, дето те го играха и толкова се трудиха. Не знаят в моменти кога да скачат. Затова. Аз ги знам, обаче някой път съм свикнал на бъни хоп. И затова малко. Значи трябва да скоча ей тук на работочо. Добре, ще има една част, дето ще ме затрудни, се изнервя и rage quit и bye. I don't give a fuck. Jump! Сега ако падна и така направя спирам на паза, минавам го и ви го покавам пак. Защото не писам само да гледате провала ми. Така. Нигас. Някой да падна на лесното. Това ще да е бахти трова. Малко трол квест. Стъпахме на врата точно. Шит, аз това го направя с без крака. На без крака. Фъй, тук го падна. Чай се заредят. Буквално напълно има глава. И ако я докоснем, умираме, обаче по-бързо. Тук. Ще моля скоча. Ще моля. Шит. Той ще мога скоча, обаче там как ще го минем. Хора, пожелайте ми късмет, ако го мина. Първи път, който е малко съмнително. Ако не го мина... Добре, ще го минем. Мисля в момента... Please fix Windows up. Ще се издаде. Така ще е малко трудно. Shit. Тук как ще се завъртя? Кадемет. Кадемет. Сега ако тук врата ще бачи фана. Читета. Така хора. Стигнахме пак до тук. След толкова мъки и дразнения и щупания скоро ще има. Аз усещам. Скоро компютъра ми няма да има екран. Трети дубъл. Днес на този път ще да рич кутна. И просто... не! Не. Това ще ли са за под? Маленко умра. Може да ми кажете, съм най-тъпяна също.
Не, то пък верно, че вторият даже. И да, минахме мапа. Съжалявам, че скина ми не е заради от тук, защото тъпо, тъпо си. Не знам, просто нещо версията не го приема. Иначе, като снимам, сигурно ще го виждате. Ако ви е харесал клипа, може да дадете една палче нагоре, че малко се провалях. Аз се надявам, че се справих добре. Може на коментар, че да оставите, ви знаете какво да правите и ще се видим до скоро.